приятели, както ви обещах, ще направя giveaway при 23 абонамента и това видео, дългоочакваното видео от вас дойде. Ако ви е интересно какво може да спечелите, останете с мен. Ще бъда бърза и изчерпателна. Нещата, които съм ви приготвила, са неща, които аз много харесвам. Първото нещо е този несисер, който може вътре да придържате неща като ружови сенки и други неща. Аз по принцип за това да използвам моето. Едва го намерих, но видите, ще намерих го. От козметичен магазин, мисля, че да. И струваше някъде около 6-7 лева. Другото нещо са едни очила, сега ще ви ги покажа. Тези очила вече са доста модерни, взех ги за 10, аз пък за 10 лева, съжалявам, 20-15, някъде там. И ги има в магазин предимно за очила. Това го взех за 10 лева. Това са едни тампончета за почистване на грим, които ги взех за 1,49 от Lidl. Другото нещо е този крем на Ultra L'Oreal, който предпазва срещу студ, вятър и слънце. Изключително доволна съм от този крем, правих ревю и да. Трите лака, които съм закупила, са ето тези. Много са хубави. Ето тази спирала, която я хвалих много от китайски магазин. Първо попитайте майките си и да нямате някакви... Просто да не ви излезе чмик или нещо друго, да не сте алергични към такава спирала, тъй като е китайска. И да. И последното нещо, което купих, ето този балсам на Арол, 500 мл. Правилата за участие са първо да се абонирате за мен и долу да се запишете. Това са само. Победителят ще бъде изтеглен в следващото ми видео, когато ще видя кога ще е то. И да, може да харесате това видеоклипче, ако ви е харесало. Чао! Спокойно ще има и друг giveaway, когато направим 50 абонамента или 60, ще видим. И благодаря много за тези 23 абонамента, тъй като съм доста радостна. Чао!